Пожарните служби отчетоха бум на битовите пожари тази зима. Само в столицата жертвите са 2 пъти повече от миналата година. Най-опасни са печките на твърдо гориво. Репортаж на Биляна Гавазова. Битовите пожари са ежедневие в столицата. След подадения сигнал, екипите на пожарната трябва да тръгнат към мястото на инцидента не по-късно от 60-та секунда. Бързата реакция е жизнено важна за хората, които са попаднали в капана от пламъци. Всеки ден тези мъже работят отвъд статистиката, която става все по-тревожна. Преди дни в столичен квартал пожар изпепели цяла къща, а жертва на пламъците стана 95-годишен мъж. Причините са небрежност при боравене с открит огън или, казано на по-приемлив език, неправилна експлоатация на отоплителен уред при твърдо гориво. За да спестят от сметки за ток, част от хората избират печки на дърва и въглища. Вече години наред Илиян разчита на тази камина. Всеко лято трябва да се поддържа комина, да се чисти, защото все пак има нагар по комините и оттам може да се създаде огън. А стигнали се до там, в битката с огъня влизат пожарникарите, като Владимир. От опит споделя, че често става въпрос за човешка небрежност. Хората просто не внимават, не взимат в началото на отоплителния сезон някакви мерки от незнание, други от безпаричие. Това са комплексни са нещата като цяло за, може би, цяла България. Да, всичко е до внимание. От началото на зимата само в столицата при пожари са загинали 9 души. Пострадалите са над 30. За BTV новините, Биляна Гавазова.